Привет, колеги! Както обещах, днес ще покажа заточването на Spyderco Resilience, но първо искам да започна с някои уточнения, защото гледам, че има доста питания все още. Едно от питанията беше относно как се свалят толкова лесно шкурките и с какво се залепват. Значи аз ползвам двойно лепещо тиксо на фирмата Scotch. Това ми е от доста години. Към края е вече. Показвам сега фактически процедурата. Залепва се лепенката на плочката. Стремим се да бъде равномерно, колкото може. Да, обаче криво залепено. Така. След което залепваме и шкурката. Затова съм сложил по 3 плочки от двата вида, за да могат да се залепат различен грид шкурка. В момента това е, тук гледам 2000. Ще сложим 2000, тъй като ножа, който ще заточваме, достатъчно остър. Просто искам само да покажа някои от особеностите на регулиране на заточващата система. Така. Сега, острието тук, знаят го всички, е плосък скос, full flat, и затова болчето, което е в задния край на притискащата пластина, трябва да се повдигне така, че при притискането да може самата плочка да направи ъгъла, който е на плосъкия скос, за да може да го притисне добре към основата. Сега, тук вече ще сложиме двойно лепещата лепенка към основата, за да не ни се плъзга острието, понеже гърба на моя Resilience вече не е оригинален, а е леко стречнат. Значи, както и при предния път, острието, задната плочка е регулирана, така че режещия ръб да бъде почти наравно с ръбчето на основата. Притискам го лекичко, забелязвам тук на отвора на Spyder Hole разстоянието колко е, така че като го обърна да мога да се спази грубо. След което виждате, че тук вече съм на средния отвор на притискащата плочка, за да мога да се изнесе малко по-напред. Сега затягаме острието. Споменах, че ножът е достатъчно остър, дори не се нуждае от заточване, но просто за клипа ще го минеме с най-финната шкурка. Не, най-финната, с която аз разполагам. Това е Grit 2000. Просто за да се покаже най-вече монтажа. Тук вече движенията
Може да бъдат във всички посоки. Целта ще бъде полиране на острието. Не заточване, а полиране. Ако, разбира се, е захабено, ще да почне от 400 и след това да минавам към по-финните шкурки, но тук просто не се налага. Забравих да спомена, че спайдъра е в момента на 18. Излъгах на 15 градуса. Имаме 10-15. Което значи, че е на 30 градуса двустранно. Макар че ножа, когато дойде, фабрично беше заточен дори и на по-малко от 15 градуса на страна. Това всеки вече избира по какъв начин да го скосява, дали на 15 или на 13 или на 18. Аз не обичам много топорни остриета, затова 18 ми се струва, че е доста добре. След като острието ни се види, че е добре заточено, просто го минаваме по този начин, за да може да се получи една гладкост на самия режещ ръб. Сега, ако тази шкурка бъде малко заносена, от 2000 за мен тя минава към по-финните, след като се заноси и полира до такава степен вторичния скос, че може да се равнява дори на 8000 според мен воден камък. Просто острието светва вторичния скос. Но самата шкурка трябва да бъде малко захабена. Тази, която сложихме, е нова. Така, от тук мисля, че е добре. Добре, от време на време, както казах и на предното клипче, шкурката да бъде почиствана и по този начин леко намокряна, работата е много по-добра. Сега обръщаме от другата страна. Виждате тук, показва се около 3 мм, близо 3. Отлепваме острието, поставяме го от другата страна, стремим се да спазиме това разстояние приблизително. Притискаме го леко да залепне и затягаме притискащата плочка. Така, забравих в началото, мислех с това да започна. Значи от време на време хоризонталната ос не е проблем да се почисти и въпреки че е дърво, балистола се отразява доста добре, или пък нямате балистол, тънко машинно масло.
Така. Натиска пак е умерен, за да не порежеме шкурката на острието.